Днес ни предстои нещо по-различно. Една пациентка, която е преживяла най-голямата възможна травма в своя живот, но преди това да те попитам, кои са събитията, които са те формирали теб като личност и хората, които са ти помогнали най-много да се изградиш и да бъдеш това, което си днес? Разбира се, трябва да благодаря на родителите ми. Винаги ми казаха да имам самочувствие, да знам кой съм, какви възможности имам. И най-важното нещо, което ме научиха е, че е по-добре да съжаляваш за нещо, което си направил, отколкото да съжаляваш за нещо, което не си направил. Затова винаги имам желание да опитвам нещата, да направя нещата, никога не се страхувам. Сега е време обаче да те срещна с Ирена и нека да чуем нейната история. Казвам се Ирена Петрова, на 43 години съм от Враца. Работя като медицински и търговски представител. Един ден, седейки вкъщи пред телевизора, попаднах на вашето предаване и съвсем импулсивно реших, че това ще е някакъв опит да направя нещо за себе си, нещо различно. Ирена, добре дошла при нас. Благодаря. Здравей, мило Здравей. момиче. Здравей, Ирена. Здравейте, доктор Джак. Сядай. Благодаря ви. Да ни разкажеш за твоя живот, за най-хубавите ти моменти. Ще стигнем и до най-тъжните, за съжаление. Като всеки нормален човек, живота ми имаше много хубави моменти, но имах и тъжни. Учих, започнах работа, срещнах мъж, всъщност бащата на детето ми. Създадохме семейство и се роди моето дете Александър. Последваха едни години, в които бях много щастлива. Работех, пътувах, отглеждах сина си. В един момент отношенията с съпруга ми се влошиха и ние решихме да се разделим. Алекс остана при мен. Така до преди година и 4 месеца, дни преди да навърши 18 години, той не се прибра вкъщи. Пътно происшествие отне живота на 17-годишно момче от Враца. Катастрофата стана на кръстовището на булевард Васил Кънчов с Георги Апостолов. Трагичната ситуация се развива при движение на заден ход от страна на водача на тежкотоварния камион. При движението назад ремаркето излиза на главния път и в него се блъскат двамата мотоциклетисти. При сблъсъка на място загива 17-годишният Алекс от Враца. Онази вечер на 11 август излезе вечерта от вкъщи. Обадих му се някъде към 11 да го чуя. Телефонът му беше изключен и в 12:01 минута ми се обади негов приятел с изречението стана инцидент, Алекс катастрофира, ела веднага. Когато отидох, Алекс вече го нямаше. Един камион, който даваше на заден ход, излизаше от странична уличка и препречи целия булевард, главен булевард в град Враца. През нощта Алекс катастрофира в него. И от тук натам живота ми се срина. Нямам цел, нямам посока, няма нещо, което да ме накара да се усмихна. Просто съществувам. Няма ден, в който да не плача, в който да не се будя с мисълта, че него го няма. Невероятно силна връзка имах с него. Постоянно беше навсякъде с мен и много пътувахме, много се забавлявахме заедно. Какво дете беше? Много усмихнато, много лъчезарно, много самостоятелно и страхотно дете. Просто всички, които го познават, знаят, че беше невероятно дете. Постоянно се говоря с него и се надявам да е някъде, където поне може да ме вижда, да се радва и да е добре където и да е. Как минава живота ти след това? Какво се случва сега? Работа и пак работа.
по време на нея аз успявам поне за малко да мисля в друга посока, да не мисля постоянно за това какво се е случило, как се е случило, какво е мислил. Научих се да спя много, защото съня пак помага да не мислиш, просто да изключиш поне за малко съзнанието ти да спре. И това е. Всички казват, че трябва да продължа и заради него, че трябва да съм силна. Цял живот съм била много силна и това нещо е по-силно от мен до момента. Трябва нещо да направиш за себе си, наистина. Трябва да промениш, защото вече той не може да се върне. Знам, Трябва да съхраниш себе си и някак си знам, че няма да се върне. Въпреки, нищо няма че да го смени, нищо няма да го замести. ежедневно знам, че го няма, но въпреки всичко очакваш да се прибере. Просто инстинктивно е. Всяко похлопване на вратата чакам да влезе. Алекс, обичам те, липсваш ми и завинаги ще си с мен. Предполагам това всичко, цялото страдание се отразило и на физиката. Тия за емоциите е ясно. Ти си с разбито сърце. Да, наскоро четох книга за японския начин на живот и там всъщност се изненадах колко добре беше описано точно това нещо, което всъщност виждам върху лицето си, че когато човек живее под стрес и напрежение, това се отразява и много по-бързо човек остарява. В последната година и 4 месеца се вижда и при мен. Аз бях много усмихната и лъчезарна жена. Бях много позитивен човек и всички, които ме познават, го знаят. Сега виждам една тъжна усмивка, едни угаснали очи, една много тъжна, уморена и стара жена, която искам да променя по някакъв начин. Аз съм сигурна, доктор Джак, че има неща, които може да направите, за да може цялото това страдание, което се е отразило и на лицето и някак си, ако може да го заличите, някак си това да е първата стъпка, в която тя поне нещо да направи, за да може да започне да живее отново. Защото ти предполагам, че последната година и 4 месеца не си живяла, някак си дишала. До този момент не обръщах толкова голямо внимание на себе си, на лицето, на всичките козметични процедури, защото имах цел Алекс. Но в момента просто трябва някакси да съхраня себе си и се опитвам да направя нещо хубаво за себе си. Чувствам някаква вина. С какво вина? Че ще си доставя някакво, може би някакво удоволствие или не знам. Но пък искам да направя нещо за себе си. Ще се опитам по някакъв начин да продължа да живея. Това, че си решила да идваш при нас в моето ново аз, да направиш едно ново начало, мисля, че ще ти бъде първата стъпка за нов живот, нов начин на живот. Това не значи, че ще забравиш, Алекс. Няма как да го забравиш. И не искаш да го забравиш. Okay? Обаче и той, аз съм сигурен, че искам да те гледа, че си щастлив, че продължаваш живота ти по друг начин, по-позитивен начин. Ние тук можем да ти дадем да изглеждаш много по-добре. Ние няма как да запълним празното място в сърцето й, но можем да се опитаме да й помогнем да продължи напред. Тия промени на лицето ти и на тялото ти, които са станали заради тази трагедия, заради майката, която си преживяла след тази трагедия, можем да ги оправим. И обещавам ти, че ще оправим максималното, което може да се направи. Благодаря ви. А пък ти след това, стъпка по стъпка, някак си... Ще опитвам да се събера. Супер много би се зарадвал за решението ми да участвам и определено от сърце би се забавлявал и
би се шегувал с мен при всички положения. Ще го направя заради него. Да. Точно така. Пък и ние ще видим какво можем да направим, за да те усмихнем. Благодаря. Джак, това, което се е случило на Ирена, е възможно най-тежката житейска ситуация. Аз дори не искам да си го помислям, дори наблизо да стигам, дори в мислите си да не ми минава през главата. Но тя наистина трябва някакси да продължи. Ние ще се опитаме да направим нещо, да я накараме да се усмихне, да не караме да почувства положителна емоция. Но кажи ми ти какво можеш да направиш за лицето й, защото тя е много красива, тя има много хубави черти. Наистина. Тя е много фина, елегантна жена, има хубаво излъчване. Много. И може много лесно да се подобри лицето й. Много неща трябва да се направят, обаче много малки корекции. И оперативни, и неоперативни. От очи, до назолабиални, до джолайна, всичко. Трябва всичко да се пипа, обаче по-малко. Просто за да върнем времето назад. И да стане по-свежа. Да стане по-свежа. Искам да виждам онази силна жена, която бях. Искам да виждам поне мъничко радост в очите. Знам, че никога няма да е същото. Знам, че Алекс винаги ще ми липсва. Но също така знам, че по един или друг начин трябва да се опитвам, стъпка по стъпка, да продължа живота си занапред. Разчумахаме изличната кожа от горния клебач. Много лесна, много приятна операция. Въобще не боли. Добре. Въобще не боли. Всички емоции, през които минаваме, винаги се изписват на нашето лице. При Ирена можеш да видиш какво е минало в очите. Затова реших да й направя една хубава блефаропластика, да й отворя малко очи, да станат малко по-отворени и по-свежи. Също отдолу искам да освежим малко лицето, да върнем загубения обем, да оформим малко лицето, както тя иска също. Готови сме? Супер. Как беше? Абсолютно нищо не усетих. И всъщност беше много бързо. То се случи буквално за 30 минути. 30 минути. Малко 30 минути. Да, супер. Супер. Айде, честито. Благодаря. Вече съм вкъщи. След направената блефаропластика тази сутрин се чувствам прекрасно. Операцията мина добре. След нея запалих колата, прибрах се вкъщи и вече приготвям вечерята. След това ще почина, защото утре сутринта съм на работа. Здравейте, казвам се Симеон Личев. Завърших Медицински университет в Пловдив през 2020 година. В момента завършвам специалност по естетична медицина в университета в Камерино в Рим, Италия. И избрах да специализирам пластична хирургия заради моя афинитет към естетиката. Това, което ме прави най-щастлив от работата ми, е да накараш пациенти да възвърне самочувствието си и да се чувства добре в кожата си отново. Имаше ли болка или дискомфорт в възстановителния период? Абсолютно никакъв. Супер. Конеците премахнати. Добре. А белег остава ли след самата операция? Белега е едва забележим. Остава, но той е скрит в самата гънка, която се образува, когато отвориш окото. Няма да се забелязва. Абсолютно. Еха, не изглежда толкова страшно, колкото очаквах. Време е да минем към следващата част на твоето ново аз, което е в моделиране на лицето ти. Добре. Тук има доста загубен обем и може би тук в долната част също ще е зле изглежда. Това също е увиснало. Поради всичките мъки и стрес, която Ирена е преживяла в последната година и половина, нейното лице е загубило обем в средната и долната част. За да го възстановим, ще използваме филъри за лице. В случая това ще бъдат филърите на HiaCorp Face и HiaCorp Lips. При Ирена ще използваме и Radies, което представлява дермален филър.
Завършихме и с тази процедура. Време е да минем към поставянето на Yalo Pro. Аз съм доктор Марина Христова и вече 4 години съм част от екипа на Белисимо Клиник. Специализирам анестезиология, интензивно лечение и реанимация. Това е специалност, която намирам за доста тежка, особено за жена. Понякога дори мога да кажа, че се борим с смъртта. Както в работата си, така и в личния си живот съм почитател на силните усещания. Всеки от нас търси своят баланс в живота. Аз съм го намерила с работата ми в сферата на естетиката. Здравей, Ирена! Как си? Здравейте! Радвам се да те Благодаря. видя. Добре, кажи ми сега, ти имаш ли някаква изградена рутина? Използваш ли някакви продукти? Грижиш ли се за кожата си? Да, използвам нормалната ежедневна хигиена относно кожата си, както и хидратиращи и анти-ейдж продукти. Има ли някакви съставки, които ти си забелязала, че имат по-добър ефект върху кожата ти? Ами, определено предпочитам продукти, които има в тях хиалуронова киселина, колаген. Другият ми въпрос е, използваш ли грижа за околоочния контур? Ако трябва да бъда честна, може би попренебрегвам този момент. Добре, ти си след съвсем скорошна блефаропластика, така че скоро можем да започнем и грижата за околоочния контур. Кожата на Ирена има нужда от дълбока хидратация и продукти, които да стимулират колагеногенезата. Сутрин е задължителна употребата на слънцезащитен фактор, нещо, което ти може би знаеш. Благодаря. Ирена, имаш много красива, дълга, руса коса. От колко време си с дълга коса? Ами, майче, откакто се помня. Непрекъснато. Да. А оригиналният цвят какъв е? Кестенява. Ей, такава като моите Да, горе-долу. като твоята. Освен кестенява, била ли си в други цветове? Бях червена и там беше доста дълъг период от време, няколко години. И след това реших да премина към русото и това вече сигурно над 10 години съм руса. Тръгва ли си разплакана някога от фризьор? Ами, като се замисля, може би веднъж и всъщност реших да правя кичури и като се тръгнах от фризьора, като си хванах така косата, те оставаха в ръката ми. Това е най-яркият ми спомен. Това е голям стрес. Ти какво правиш за твоята коса, защото русата коса изисква грижа? Всъщност не полагам някакви, кой знае какви големи грижи, но като цяло не я стресирам много. От към преси, сушуари. Да. По-скоро единственият стрес, който нанасям е боята. Да. Тоест правиш и нищо. Тоест, да, Едно правя нищо. основната грижа, която се полага за коса и до тук приключвам. Сега обаче ще те оставя в ръцете на истински професионалисти, които ще се погрижат за косата ти да се възстанови нейния блясък, нейната структура и ще видиш по начин, по който не си я виждала сега, обещавам ти. Казвам се Милена Димитрова, но всички в шоу-бизнеса ме наричат Фифи. Вече 20 години се грижа за косите на едни от най-популярните личности в държавата. Работила съм и все още работя с личности като Лили Иванова, Цветелина Янева, Алисия, Мария, Алекс Петканова. За мен е важно, когато тези дами излизат на сцена, да се чувстват добре, да се чувстват красиви и уверени, че косата им изглежда по най-добрият начин. Здравей, Ирена, радвам се, че си при нас. Разбрах, че грижите, които полагаш, не са достатъчни за твоята коса. Русата коса има нужда не само от миене, боядисване, терапии, ежедневни грижи, които трябва да полагаме, за да бъдат красиви русите коси. Искаш да направим една терапия, казва се ботокс от моркови. Колкото и странно да звучи, това е иновативна терапия, която би могла да ти възстанови косата. Тази терапия хидратира в дълбочина косата и е подходяща за зимният период, защото косите в зимния период малко повече се наелектризират, има този
фриз ефект, в който има едно така стърчане на краищата. Косата става гладка, красива, с блясък и добре хидратирана в краищата. Оставям те 30 минути с ботокса, толкова е неговото действие. През това време аз ще дам предложения за прически на дълги коси. В момента, колкото е по-небрежна, толкова е по-фешен косата. Най-важното за една коса да изглежда здрава. Тук имаме руса коса, ще покажем красив, добре стилизиран сешоар с много леки вълни. Нашият модел е готов. Виждате, необходими са ви не повече от 10 минутки, за да изглеждате по този начин. Втората ми прическа е за една по-официална визия. Как можем да направим много бърза прическа за специален случай, като използваме аксесуар. Първата стъпка, която правим, отделяме в горната част на главата един сектор, който прихващаме с ластик. Колкото по-небрежно, толкова по-добре. Аз съм решила да сложим на нашия модел малко екстеншъни, за да може да изглежда по-плътна и по-красива косата, но както виждате, дори и да няма, тя пак стои добре. И сега трета стъпка, най-важната, е да използваме аксесуар. В случая ние имаме златен, който е много актуален за сезона. Сега как е действието на нашия продукт? Прекрасно. Ирена, изплаквам те и си готова за сушене и стилизиране. Ирена, твоята коса е възстановена, но за финала ще направим нещо по-специално. Очаквам да се видя по начин, по който никога не съм се виждала. Магата, която преживяла и още преживява Ирена, е огромна. Надявам се, от тук наседне животът да й поднесе само хубави изненади и хубави емоции. Тя ги заслужава. Това, което видях в огледалото, е страхотно. Изглеждам много променена, много подмладена. Никога до този момент не съм се виждала по този начин и определено харесвам това, което виждам в огледалото. Очите са доста по-отворени, имам изразено скули и брадичката вече не е толкова увиснала, колкото беше преди. Определено има хора, които като ме видят и казват: Оля, ти си правила нещо. Какво си правила? Виждат, че има нещо различно в мен, но не могат да установят точно какво е то. Корекциите не могат да изтрият миналото и това, което и се е случило, но могат да й дадат старт за едно ново начало. В очите й се вижда искра за живот. Надявам се ден след ден да е по-готова да продължи напред. Последната година не беше лесна за мен и участието ми в предаването ме извади от ежедневието, от тъгата и поне за мъничко ми се случи нещо различно и нещо хубаво. Смяхме се, имаше доста весели моменти, за което благодаря на всички. Бих участвала отново. В момента се чувствам красива. Искам да се усмихна на моя син. Надявам се и той да ме вижда и да се радва за мен. Така. И не трябва сега да плача. Знам, че той би ми се усмихнал и би ми казал, че изглеждам прекрасно. От тук натам се надявам живота ми да влезе в някакъв нормален ритъм. Надявам се хората около мен да са живи и здрави и да се опитвам да им нося поне мъничко радост.